свободна Валенски, така че и ние сме свободни Валенски. Не се притеснявай, сценария отворен. Аз се извинявам, че така се замислям програмата, но понеже не предаваме тази вечер, искам да поздравя госпожа Катрин Емли за великолепната книга. Марашка за великолепния превод. Надявам се, че културният маршрут между Женева и Бургас и в цяло България никога няма да свърши. И понеже господин Марашки е така член на нашия съюз на свободните писатели, го поздравяваме за това, че освен демократизирането на културния процес, за който се борим специално в нашия съюз, той допринася и за междукултурните връзки между отделните държави, за европеизирането на българската култура. Още веднъж приятно прекарване на всички. А за тези, които гледат предаването без маска, само така един интересен момент, тази вечер ще гостува големият български билетрист Христо Карастоянов и господин Георги Гилюзов. L'oppresseur deviendra l'opprimé. L'Hercule enchaîné ne restera pas longtemps passif. Ses muscles se gonfleront de rage et se feront acier pour mieux trancher ses liens. Ses bourreaux, emportés par l'extase de leur puissance retrouvée, ne s'apercevront pas que les chaînes sont prêtes à exploser. Aveuglés par le désir, ils n'auront pas vu l'Hercule se libérer, attraper son bourreau le plus acharné et lui arracher la tête d'un seul mouvement, le vider de ses tripes et l'écraser jusqu'à ce qu'il ne soit plus qu'une flaque de viscère mêlée de chair et d'os. Les bourreaux paralysés oublieront de s'enfuir. Alors, chacun à leur tour, ils subiront l'assaut de leur victime, devenu plus puissant, le plus puissant des bourreaux. Потисникът ще стане рок. Окованият във вериги Херкулес няма дълго да остане бездеен. Ще се издуят от гняв мускулите му и ще станат стомана, за да бережа по-добре своите въжета. Палачите му, унесени от възторг пред тяхната възвърната мощ, няма да се усетят, че веригите са готови да експлодират. Заслепени от желание, те няма да видят как Херкулес ще се освободи, ще сграбчи своя най-яростен палач и ще му изтъпне главата седмичко движение, ще го изпразне от червата му и ще го разкаже, когато той не стане вече нищо друго, освен локва, карантии, сплът и кости примесен. Парализираните палачи ще забравят да избягат. Тогава всеки на своя ред ще изпита пристъпа на тяхната жертва, станала най-могъщия от палачи. Благодарим ти много. И на френски, и на български звучението беше хубаво, и смисъла, и съдържанието. Да, ще имаме възможност след това да си прочетем стиховете спокойно. Преди да чуете тая кристална двойка на Зари Нино, искам да ви кажа, заповядайте, вземете отново микрофоните, да ви кажа какво благородно и голямо сърце има Нино. 2002 година той печели втора награда в Истанбул на фестивал. Наградата е придружена с $5000. Тези долари той дарява на пострадалите от земетресението в Турция. Браво! Ta ispala, mladeški ne gardi,
Любов незаменима при нас се върни. Прикамвате сърцето със свободи си прям. С молитвата на цвете душата ми е храм. Да,
C'est plus facile pour moi de m'exprimer avec le crayon et le papier, mais je veux quand même parler. Je veux dire que c'est au besoin de se moller et scriptir, mais c'est pas juste au côté. Je suis très honorée de l'accueil qui m'est fait par la Bulgarie par rapport à son histoire et sa résistance en créant une écriture qui était invisible, incompréhensible à l'oppresseur. Аз съм изключително доволен от сърдечния прием, който ми се оказва и от това, че България прави една култура, която е невидима за нас, но която всъщност е една съпротива срещу диктатурата. И je pense que c'est ce qui a permis la rencontre avec un écrivain bulgare spécialiste de la langue française. Смятам, че това е което направи възможно срещата с един български специалист по френски. Не сме все пак кинозвести, трудно боравим с микрофона. Можем да сте с хождения, да се направим по-доброщо. Да, добре. Хубаво. Така, добре. Continue. Mon premier livre s'appelait Cri. Parce que mes poèmes sont des cris, comme vous avez pu entendre par l'interprétation de la lettre à Aung San Suu Kyi, la dissidente birmane, très bien récitée. Моите първи стихотворения, моята първа книга се нарича Викове, тъй като всъщност моите стихотворения са едни викове, каквото беше и стихотворението, което интерпретира Калина, писмото до бирманската дисидентка. Et ces cris dans les pays individualistes sont entendus, mais de façon individualiste, et il n'y a pas de répercussions aussi fortes que j'ai trouvées ici en Bulgarie. Ces cris ont été entendus de très importantes pays, mais ont été entendus d'une manière très individualiste, et ils n'ont pas ce réponse qu'ils ont ici en Bulgarie. Je remercie tout le monde d'être venu, vous particulièrement, madame aussi, monsieur. Tout le monde, tous ceux qui ont interprété et tous ceux qui sont présents et qui aiment ce que je fais. Et je suis très optimiste pour l'avenir de mon écriture. Merci à tout le monde. Благодаря на всички, които са тук, на вас, госпожо, за това, което написахте, прочетохте за мен, на всички присъстващи. И аз съм изключително надеждена относно бъдещото развитие на моето творчество. Катрин, ние ще се благодарим. Докосваш се до един град, чийто дух опложда националния ни дух, това мога да ви кажа много смело. Тук имаме много поети, писатели, много поетеси, невероятни поетеси. Невероятни поетеси такава.